Здравейте хора, днес ще играем на тази Brawl Stars, сега се казва Sigma Brawl. Само да знаете, че да вчера бомбон. Уле, еуре, Рико. Ще апгрейднем Шела. Какво ще играем на още една? Не още две Brawl Stars, ама Ретро Brawl не искам да играя, защото просто много слабо и тъбай. Защото хубаво, много слабо бият героищата. Тъй че ще играем една друга, която се казва Magic Pro. Не може да изтеглим още някаква друга китайска версия. Да. На мен ми излезе китайска версия, искам да се изтегля да видя. Хора, само да ви напомня, абонирайте се, лайкнете видеото и ако сте нови в канала, нали, да, абонирайте се и харесайте всички видеа, защото те много ми помагате да правя този контент. Не, аз съм дет. А, не! Не. Давайте. Аз съм Митрев. Ела. Бягай, мако. Не искам да ми стрекне. Не да ми стрекне, да ми демотивира. Карл! Супер! Събера за един мегабокс би трябва. Няма да е този. Курша, брат. Моя арена ма голям. Тут лично без толкова слаб. Тази Brawl Stars, която ще играем после е 12-ти сезон. Така че правиш ли? Утре може пак да има ключето на тези Brawl Stars версиите. Това ключ ще е 12 минути, аз толкова ги правя в принцип. Да. Добре. Аз ще вляза, ще гледа другата версия, която искам.
Не, чакай. Как беше? Чайна бро, нещо такова. Ох, ох. Аж знаете, защото... Хора, извиняюсь, това е просто баба ми. Не се я чуя. Нали така? Не сте. Добре. И аз така си мислех. Да, брат, 8 минути бяга от такова. Ай. Ох. Ох. О. Бегай. Не. Оф, една минута, бе, брат. Какво прави? Чувате? Мастробюро, ще бъде тайната. Как се усмихваш? Оф, айди бе, брат. Че бавич, ма. Да, то сме много. Той след 4 минути ви отсвърши. Просто не искам да го правя по-дълго, защото такова много място ми заема. Заради това ги правя крадечки и после ще се освобождавам мястото и те ще ги правя. Ей! Изтегли се. Улю. Ох, извиняйте. Не, изтървах. Добре, ето. Айде. В кой да се пускам? Аре, пускам цановката. Какво, брат? Не разбирам нищо тук.
Кой целият направих? Пускам си Пепо, бе, най-добрия. Ха-ха! Как стане, брат? Аре, бе, брат, много ме дразни това. Ми, ще го играем другото. Добре, хора, играхме. Айде, чао.